вашия водещ, ще ви гледате Живко BG Channel. И в този епизод и днеска започвам един нова поредица, която се нарича да видим какво е това. И за тази поредица ще представям различни модове. И да започнем с първия мод. Тук съм сложила някакви неща, които са от друг мод. Обаче за тях ще премина някой друг епизод и да почваме. Първият мод с един много яйца. Това са всичко тук е яйца и ще ги гледаме цял епизод. И тия чудовища, аз съм няколко от яйцата и са много яки. Да ги махаме яйцата. Виждате леко, това са. Вито явно не става, слагам до яйце. Тази глава. Само изкейфи. Този паяк знам, че пуска от другите паяци. Това е много. Лата. Охо, това е много яко вече. Айде другите яйца. Като ми станаха в ръката. Яйца. Това е някаква пчела. Леле. Това са много паяци. Леле. Грозна пчела. Отключа на мен. Отпускала една. Бати яка паяк. Да продължаваме на другите яйца. Леле, това е много странно и знам, че като го убия пуска огромно купче с лава. А това не мисля да го убивам. Това ще само такива. И другите. Сега. Леле, бати сатана.
Това е школка. Просто много яки създания имат. Как се виждат, са съвсем стабилно много създанията. Този мод. Обърни се, това са. Сатана. Смърт. Смърт. О, да. Това майче беше чупакабра. Его чупакабра. А това е лърка. Тук прашу. Еде? Другите яйца. Вау. Еха, това са някакви морски създания. Риба. Така. Вау. Както казвам, много странни създания има тук. Вече имаме още яйца. Тук са има някои яйце, които не го гледа. Тук още не. Така, това е изор. Това се казва нещо. А това станаха ни още малко яйца, затова малко се увеличим от тук, защото лаги малко. Съвсем мъничко, изобщо не се усеща. Вижте. И сега продължаваме. Ето тук мъничко. Вау. Няма да се занимава с тега. Вау. Това изглежда супер. О, мишка. О, малко дърво. О, малко хращче. О, това трябва да са. Такива трябва да са вълците в Майнкрафт. Такива, точно такива трябва да са. Гледайте колко са яки са. И ако искате, може да напишете в коментарите, ако ви е харесал този мод. Мога да започна поредица на този мод. И да добавя, и да има още други модове. И така ще бъде интересно за нова поредица, например. Леле е стомошка. И те са билка, леле паяче. Големите е хубавото е, че нямат много кръв. И последните 3 яйца. Вау! Това се казва. Вау! Това се принозава, не е мака, с такова. И ето ги тия неща. Той има телепортира. Той изстреля бомбички. Той изстреля. И надявам се новия моята ми проект ви е харесал и този мод да ви е харесал. Лайкнете, сабскрайбнете се и до скоро!